трябва да сложиш клан. Да. Сложихме скланите и няма да има глоби. Ма глобиха преди някой ден. Глобиха, но имах 50 лева. Фиши ми писаха. Даже мисля, че акт ми писаха, защото ми взеха талон. В момента карам без талон. Карам с акта, докато не ми излезе наказателното. Хора, отиваме на пазарона. Днеска ще покажа какво пазарувам аз за моята подготовка. Не мога да пазарувам от една верига, за съжаление, защото всичко, което се го вземам, го има в различни вериги. Няма го всичкото в една верига, така че ще минем през 3-4 вериги поне. Пазаруването при мен е малко така. Преди си поръчвах, примерно, яйцата ми идваха на адрес. Ма сега мързи, даже мързима да поръчвам да идват на адрес, много работа става. Направо имам 2-3 магазина и купувам всичко. Те е общо взето в бъде клип, в който ви показвам какво купувам за цялата седмица, за да ми стигне като един професионален културист и да видите реално какво количество храна консумирам, което в момента е намаляло, понеже скоро започвам преп. Калориите ми паднаха, високите ми дни в момента съм на около 5000 калории, 750-800 въглехидрат, а ниските дни съм на 500 въглехидрат, около 3700-800 калории, 3600 нещо така. Да видите какво е толкова трудно с пазаруването, че не може да спазвате режими. Да видите всъщност колко е лесна цялата работа, колко е проста. И да, в момента Йонко е в Руса, да снимаме, следващите 2 седмици ще има клипове, яко, затова съм сигурен. Така че за първи път ви помолвам, харесвайте, абонирайте се, споделяйте, защото това го правя заради вас. Аз не печеля никакви пари от това нещо, може да добавим колко YouTube ми е платил за 2 клипа, нещо от сорта на 6 лева. Тъй че изцяло не ми е напечалба на мен това нещо. Това го правя да има контент за вас, да гледате и да ви помогна по някакъв начин. И за това ще се радвам, ако ме подкрепите по този начин, поне. И да, отиваме към първата верига, тя е Lidl, после отиваме Kaufland, после отиваме Metro. Ще имаме разходки днес. Като цяло Lidl не ни дава да снимем вътре, макар че има суми такива клипа, как пазаруваш в Lidl, в Kaufland и глупости, така че просто оставихме нещата, които взехме, отиваме към Kaufland. Може да сме малко по-прикрити, ако мога да се каже, за снимането там. Не знам, питам жената от кога е така, винаги е било. Как винаги е било, като сумата клипове има от това? Няма проблем, развалят ни контент. Не искат аудиторията да знае какво ям, за да ставам як. Трябва да ходим в локалните магазинчета, малките магазинчета на пазарон. Вафлички, не могат да се върне хилки храна. Мамка му. Тя ми към метро не мисля, че има проблем, защото там просто е много голямо и няма толкова служители, които да навидят. Ще надявам да бъде окей. Ще се видим там. Метро сме. Но ще се върнем в Lidl по-късно, обаче в другия Lidl. Тук идвам буквално за две неща. Идвам за зърната ми закуска, която има само в метро, никъде да видя няма. И специално трябва да пътувам до това място, което е малко началото на града, за да се взема зърната ми закуска, която е оверпрайсната тук, защото в Англия Coco Pops струва паунд 50 пакета, а тук струва 8 лева. За което просто не искам да коментирам, но това е положението. Мога да купя количество, за което ще ми струва 5 лева, ама какво ще го правя? Нямам чак толкова зърна закуска, като е само за тренировка. Аз в нас имам 2 пакета, но ще си взема още 2, едно. И да знам, че няма да се разкарам повече до метри в спорта време. Защото за друго не идвам. Ето и тази злотна зърна закуска. 12 порции, не, това са 300 грама, 3 порции за мен. Даже 2, това мисля, че е достатъчно за сега. Те идеи съм тук, може да се взема сличено масло и джам. Да им се смърни? Не. Взема се с праско. Нарцис. Това е. Затова е 2 мм за това чудо и за тези две. Стиля този път зад само. Друго няма какво, друго нищо не е за разметка. Тук това е място, където в принцип купуваш големи количества да залежат магазини, ако имаше някакви глупости. В моят случай аз съм просто бодибилдър, който му трябва специални продукти, които има само. И къде го използвам това? Видите, е в Full Day of Eating. Това е. Отидем към касата и след това към Lidl. И това път имам оправдание, чрез което ще се пробвам да мина номера с пазуренето там. Просто ще казвам, че съм рекламно лице на Lidl, културист и правим Full Day of Eating. Шопинг. И мисля, че ще мине номера. Ще пробвам. Нормалните хора виждат какво идват. Това са нормалните хора. Аз съм за тези неща. Сексес! Никой нищо не ни каза за видимо снимане в марката. И то дори нямаше знак, че е забранено, така че предполагам. А в Lidl също не съм виждал такъв знак, така че не знам тази жена защо не се направи на интересна. Втори опит в момента, да видим. Lidl сме, втора част. Пише, че има забранени камери, но спокойно ми не ще успеем някакси да го направим.
перже, ананас, боровинки. Първо мисля, че не ми трябва тук да ти кажа честно. Това си месо, точно пилешко месо. И забравя да взема фасолче масло от метро. До четвърти магазин ще отиме. Вземаме стейко, е ям пул. Аз няма да взема днеска телешко месо. Взема само стейк. Ама не знам какъв. Топ сърлойн стейк. Този стейк е горе-долу за едно хранене. Т.е. направо си за едно. Не остава почти нищо от него. Намалени монстер. Ще трябва да има монстер. Това е ешето. В нас имам още около 10. Но намалени са така. Пилешко взема само това, защото другото, според мен, е пълен траш. Това ми харесва. Грехко е, няма толкова препарат с него. Аз ще дам пари за пилешко, по-добре да дам 20, колко да дам 13 и да е пълно за мен. Затова има много приятен вкус и наистина се взема чисто пилешко. Просто истинското пилешко, по принцип, трябва да стоя най-дя по-жълте никого. От фермите пилешко стоя най-дя по-жълте никого. И това точно така седи. Така че да, това е пилешко кафе. Просто за кафето. Няма значение марка нещо, просто ама милка за кафето, неподсладено, да му направи цвят и си вземам мекалката. В принципа няма много значение дали ще са ви био яйцата или някакво. Макар съм забелязал разлика, яйцата, които не са био, като ги степиш и кълтъка пуска малко повече вода, докато при био яйцето кълтъка стои по-истински и не се разсичака вода. Тигана. Това е единствената причина, поради която вземам био яйца. Принципно мога да си вземам някакви други отделни глупости, като кола, зиро и така нататък, но в момента просто имам всичко в нас. Няма смисъл да спомня нищо. Няма даже през калфон, няма да трябва минавам шопинг за тази седмица било. Това е една малка част. Не взех всичко, защото повече неща ги имам. Цен предимните източници на храна, които използвам при една подготовка. Пилешко, телешко, в момента имам още зърнеца, както казах, хок-попс. Избирам хок-поп, защото е първо на оризова основа, второ е с много, много малко мазнини. Освоява се бързо, супер за след тренировка. Въпросът е, че я няма насякъде и е много скъпа, но я няма насякъде. Не може да я намерите в Лидъл или в Калфландите или в някой друга верига. Има в Метро, в случая има. Ако сте от София, има и в Фантастико. Използваме след тренировка, бърз глихидрат, доста бързо освоим. Провинки, аспержи, монстрите естествено, тук имам 4 и тук имам още 3 и долу в шкафа имам още 10 и съм пълен с монстрите. Това е зеления, това е такъвто монстрите. Просто не взех някои неща, защото да речем имам още боровинки, пълен съм с карамел в момента. И ананас естествено, най-важната съставка. Като цяло много прост шопинг. Колко излезе, значи само това тук ми излезе 75 лева, което ще ми стигне за разкъска 6 за 5 дена. Монстрите, я ги пия яне, не ги пия всеки ден. Само като не се пи. Аспержи, пак, може би ще имам 50-60 грама на ден, така че 4-5 дена. Това е за ден и половина, ден и малко, защото стейка е 300 грама, като на готва идва около... Аз имам по 120 на порция и за около 200, около 320. Пада съвсем малко вода, така че грубо казвам за два пъти ми стига. Пилешкото може би 2 дена. Купувам хубаво и качествени храни, защото по-добре да харча повече пари за качествена храна, отколкото за някакви излишни суплементации и така нататък. Искам да знам, че имам хубава храна, понеже аз съм чувствителна ми кожата и пъпки ми излизат време на време и се дължава го и при храната. Така че гледам да ям възможно най-качествена храна. В момента имам интерес на истината домашни яйца, които са от кокошки от цяло. Така че, опа, чупих да се сложи с гнясовете. Това е био, супер яйце. Иначе от магазина, както казах, аз купувам яйца, купувам си био яйца, поради причината. Просто, че няма толкова вода в белтъка, докато нормалното яйце, може да видите, ако го щупите на тиган, излиза като вода. Био яйцето не стои толкова воднис, по-стабилен стои самият белтък и да, няма ги добавените глупости, които слагат в тях. И така, ако не си вземам стейк, който по принцип ям само в дни, които почивам, не го ям всеки ден, защото не искам да ям всеки ден стейк, не ми седи всеки ден стейк, харесвам да ям и кайма. И просто отивам, купувам стилешко от месарницата, карам ми да ми го смелят и ям кайма предимно. Но дните, в които имам почивен, имам хранене 0, което е реално само аспержи и стейк. Тогава ям просто стейк, защото предпочитам стейк, отколкото кайма на това хранене. Да, това е общо за оздравяването. Не знам дали това ще приключи тук, не знам дали ще добавим нещо друго, може да не добавяме. Като цяло ням, в момента особено как се дигнали целия ден, всичко не е особено нефти да спазваш подобен хранителен режим, но предпочитам да давам пари за това, отколкото за други излишни неща. Храната ми е топ приоритет. Ананаса го добавям в режима си заради ензимите, които съдържа, помагам за усвояването на храна. Имам 300 грама от него на ден, като го
натрупавам в порции, където имам въглехидрати, мазнини и белтъчини. В случая повече от такива порции се ми урезва с месото. Конфитюра от праскова го добавям след тренировка, като бързи захари. И по принцип имах да ям бейгъл след тренировка, но бейгъл в момента в България поне не мога да намеря откъде мога да се взема. Освен някакъв кознак, което е горе-долу същата работа за стена. И затова вместо бейгъл съм решил да заместя с оризовки. Просто нормални пакети оризовки, с които вече съм разплатил. Изяждам около 6-7 оризовки да си хвана 50 грама въглехидрат. И това е. Друго, което купувам, ове снятки. Закуската ми винаги е билоса. Пак просто разликата е някакви стотинки в цените. Така че, не знам, просто вярвам повече. Бил продукти, защото съм забелязвал при някои храни, че наистина има разлика. Да, познавам с тялото, знам как реагира на дадени неща. И да, това е което ям през деня. В момента трябва да направя хранение номер 2, което ще ми бъде ориз месо, малко люцос и към това ще добавя ананас. Това е хранение номер 2. Това беше Зорено с мене. Ще се видим скоро пак.